Започва часът по финанси. Всичко за вашите и чуждите пари от финансовия експерт Светозар Гледачев. Здравейте! Днеска е час по финанси, но понеже е 1 април, нито върви да казваме истината, нито върви да се лъжем. Може пък каквото да кажем да го изтълкуват, че се майтапим с зрителите, така че за това съм поканил Жоро Пеев, за да протече днескашния час по финанси в духа на 1 април с радост, смешки и закачки. Така че вие много добре познавате Жоро Пеев. Аз съм го обявил за човека, айде ако не то поне в първите 3 най-много знаещи вицови в България изобщо. Нали? Защото такава класация трудно се доказва, но просто вие не знаете каква е енциклопедия на вицови и затова днеска той ще сподели една част и ще си говорим с вицови смешки, за да може да разнообразим ежедневието на българина и няколко пъти ние имахме такива предавания и друг път с него. Съм казал, че смеха е здраве и това го доказват лекарите, че има нова вълна смехотерапия в лечението на тежки онкологични заболявания, на детски болести и така нататък. Затова от тук нататък следва 1 час смях с Жоро Пеев. Терапия. Здрасти, Жоро, кажи последния вид. Добър ден на зрителите на Пловдивска обществена телевизия. Много ми е приятно, както винаги. Днеска ми е един много така особен натоварен ден, защото освен всичко друго, освен че е 1 април, моята майка има рожден ден днес, също както и моята майка. И твоята имаше светла и памет, да. Така че използвам случая да кажа честит рожден ден, мила мамо, да си жива и здрава, Господ здраве да ти дава. То стана като на Оскарите. Мама, тати, баба, дядо, чучо, вуйчо и съседите. Аз по-събрано. Ние сме по-скромни хора, българите. Така. Та последния виц, кой чу? Последният е политически. Последно време започнаха да излизат покрай всичките тези сътресения, политикотресения, които се случват през последните 2 месеца. Някакси така една предизборна суматоха, богата на скандали и това веднага роди вицове, естествено. И последният е как се нарича евтин апартамент. Как е правилно да се нарича? Не знам. Цецкартамент или цецуртамент? Цецуртамент, да. Между другото, аз се бях подготвил да говоря по тези неща, но в следващото предаване ще говоря, че в момента ще се развие една много голяма вълна, за да видите, че Нинова е купила на 320 лева апартамент. И така нататък, но това са напълно нормални неща. Наистина са нормални. Но други политически вицове... Определено. Разбирате, политиците затова се стремят към властта, за да се облажат. Не мислите, че за да ви направят добро на мен и на вас. Това са всичките политици, включително и в България, в Европа и в света. Това го правят, за нищо друго. Това е традиция в българската политика от... как свят светува. Как свят светува. Значи, говорим за, нали, в крайна сметка, за третата българска държава. Значи, ние фанахме сериозна тема, Макилипира е в основата на всичко и това е не само Байганю. Но го казвам, че аз мислих, че това е само българска черта. Няма такова нещо. Не, разбира се. Целият Брекзит и всичкото се дължи на егото Борис Джонсън да стане министър-председател. Това се дължи. Като каза Брекзит, това е другото между тия неща, които говорим за Брекзит. Руснаците го измислиха още преди 4-5 месеца. Сега дойде в България. Те измислиха глагола Брекзит. Нали? Сидит и Брекзит. Или стои и Брекзи. Не си тръгва. Хем разправя, че си тръгне, обаче седи.
това като в някой бракове, де жената плаши, ще си идем, а не си ходи. Да, точно това е бригзи. Но да върнем на смешната вълна. Политически вицове, други или икономически, за да вържим нещо или... Аз така по течение на разговора виц се отваря, да се казва, защото ти също си много опитвам се. Богат на вицотека, тъй да се каже. Сещам се за един много сладък одески виц, скоро ми го казаха. Семейство одесчани, евреи естествено, седят и вечерят. И понеже руснаците имат по принцип едно суеверие, че ако изтървеш прибор от масата по време на ядене, е на гости, а пък гостите хич не са желателни, както е ясно. И както си вечерят, Изе Рабинович, главата на семейството, без да иска, изтърва вилицата, тя полите към земята, всички изтръпват от ужас и той в последния момент на милиметър така от пода успява да хване вилицата. Всички групово въздъхват от облегчение и в този момент телефонът звъни. И малкият Абрамчик отива, взима слушалката и вика: "Тате, а пък Леля Сара току-що заседнала в асансьора." Да, падна ти микрофона. Така ли? Да, и сега сигурно не се гърми със страшна сила. Да, и така. Аз да се съсетих един... Много хора ни предполагат, гледат на мен от към много сериозната страна, чак от страшно сериозната страна. Но наистина, приятелите ти знаем каква е истината. Да. Разберете, че обикновено, да, наистина, много вицовете са слута на живота. Това съсетих, мисля, че даже веднъж съм го казвал, ама то не е лошо и да се повтори, дето той пак така малко дългичък, дето прибира се един баща вкъщи и майката чупи ръце и казва, нали, дъщерята ще дойде, ще се жени. Ма тя е само на 18 години. Няма да се жени, дъщерята е бременна. Дъщерята е бременна. И чупи ръце едната, той вика, сега ще го трепам, той ще го бие, ще го коля, тук сега лучше го направя той, дето ми докарал това на главата. Дето забремени щеркаме. Да, и то, нали, младо момиче, и по едно време чака, в 7 часа спира някаква лимузина, излизат някакви бодигардови, излиза някакъв добре облечен бизнесмен и дъщеря му и се качват горе. Он сега не знае как да ги бие, като те охрана толкова много, чуди се какво да прави, обаче ще се кара, ще се трепе. И влиза он и вика бизнесмена, защото те са нахакани хора. Вика, аз съм така бизнесмен, много богат човек, имам отношение с дъщеря ви, нали, тя е бременна, няма да маха детето, ако е момиче, ще му сложа на сметката 1 милион евро, ако е момче, ще му предпише един от моите заводи, нали, продължава рода и така нататък. И бащата, както са канил да го трепи, да го прави суда, да, вика жена, слагай тук салата, ракия, зетия, дошъл, ала-бала, пи, нали, първата на здравица и той казал ми, добре, така, вие така сме се събрали, кога, вие не мислите ли вече за второ? Да. Икономически интерес е в основата на абсолютно всичко, както и да го погледнете. Както и да го погледнете. Това е майтап, но ви казвам, че в реалния живот 100% има много такива ситуации. Реални и по-реални. Значи богатия зет е добре дошъл, бедния го никой го не ще, да. Никой го не ще. Заврян зет, за това казват, да. А пък богатия зет няма как да е заврян, защото той ще си има всички екстри. Да. Ако се сещаш тая поредица някой друг вид, аз сетих се такива... Ами сега се сетих за един култов, много стар виц, такъв на семейна тематика. Един кум решил да отиде на гости на младоженците. Отива, комичката се постарала, направила една така голяма купа с пържени кюфтета домашни
И той като седнал и като му харесали тия кюфтета и като ги подбрал, по едно време така си поел дъх, отпил си от бирата и вика: комичка, много хубави кюфтета си направила. 6 кюфте ями вече и не мога да спра. Тя каза: не са 6, 9 са, ама кой ти ги брои? Някоя тема, те са обикновено по теми са за доктори, за лекари, за политически, примерно. Да. Ами съвсем един от така общо взето новите вицове, които излязаха през последните няколко месеца, пред кабинета на лекаря стоят, нали, чакат пациенти. В един момент вратата се отваря, излиза сестрата и казва: така, скъпи пациенти, понеже ние стриктно спазваме условията за опазване на личните данни според новите директиви и нямаме право да обявяваме имената. Затова он е господин с очилата с трипера, заповядайте. То се сетих и други такива, ама те са вече трябва да слагаме точки 12, 14, 16, 18 години. И 26. Да, или за по-възрастни, но ще пропуснем. Има много такива лекарски вицове. За други такива да се сещаш? Сещам се за... Не, и аз точно да много... подхванем от някъде зрител имаме. Да, моля. Здравейте, господин Гадачев. Ника Колев ви се обажда. Здравейте, господин Колев. Поздравявам вас с така, по изключение днес, с веселото предаване и всичко най-хубаво ви пожелавам в настъпващата пролет. Независимо от всичко, обаче, мотото на вашето предаване на заглавието е част по финанси. Ако има възможност така покрай всички тези весели истории да коментирате някои неща покрай изборите Турция, Украина, Венецуела, а пък аз, защото държа много на вашето мнение и зато и искам да чуя все пак така. Да. Макар и в кратка форма, един такъв бърз поглед на нещата с започващата седмица. Да, добре, благодаря. За съжаление, не искам да обръщам нещата на сериозната страна, защото ако тръгнем да засегнем дори Турция, какво става, това в следващото предаване ще имаме достатъчно в 1 час време да обясня надълго и на широко точно сериозната част от нещата. Нека да има 1 ден и 1 час, дето да е посветен на... Аз пак казах, това е радостта от живота. Можем да насочим посоката към финанси, въртящи се около финанси нещата. Да, точно така, да. Почти всичко се върти около това, така че веднага аз много го обичам този велик еврейски виц, в който един зарзавачия на пазара в Тел Авив продава дини. И на дините отпред сложил една бележка, на която пише: 1 диня 3 шекела. 3 дини 10 шекела. Извинявам се, 10 шекела. И идват, оглеждат се там, кой купува, кой не купува. По едно време пристига един, купува си диня. И заминава. След малко се връща, взима 2 диня. И пак заминава. 3 път се връща, взима 3 диня, плаща и вика: много си прост, бе, язък, вика, тебе никакъв търговец не става. Видя ли сега как те прекарах? 3 дини взех за 9 шекела, а ти ги продаваш за 10. Наведнъж. И той го погледнал търговеца и рекал: така е. От сутринта съм продал вече 900 дини. Идват, взимат, връщат се и после разправят, че не разбирам от търговия. Между другото, ето, аз веднага ще обърна на сериозната част, съвсем малко да обясна.
Това с червените етикети, с намаленията и друго, в маркетинга се казва анкор стратегия. Стратегия на котвата, анкор е на английски котва. Точно заради ето това нещо. Разбирате ли, че вие си викате, чакай сега да прикарам това и прикарвате себе си. Това е цялата работа на маркетинга, това е модерно. Модерно в България вече е 40 години. Но това го разработват американците, вече ще стане почти 100 години. След 29-30 година в Америка почва да се развива. Как да накараш човека да купи нещо, дет ни му е нужно? Има ли по-популярна дума от промоция? Да, значи... Даже циганите знаят викат промоция. Нали? Промоция и проститутките пускат промоция. Да, промоция и така нататък. Всичкото така. И ето как, разбирате ли, българи на Запад отдавна са се наизучили на тези неща. Мога и тук да ви кажа, ако случайно, защото винаги не разбрали хора, ако отидете да видите на промоция да купите нещо, аз ще ви кажа в кой магазин ще го отидете без промоция да го купите по-евтино. Възможно е, разбира да, се. Моля. Добро утро. Добро утро, кажете. Ефир съм, нали? Да, в ефир сте. Искам да кажа и аз един вид на тема лекари. Безобиден, не е за точки червени и зелени. Точките правят живота. От опойката, над него надвесен лекар, който му честити. Хайде, честито. Вие сте вече една прекрасна млада дама. И той се развикал, ма каква дама? Аз бях за апандисит. На вас жените по никога не може да ви се угоди. Това е. Благодаря. Аз усетих съвсем наскоро един му правили, то смяха, ме правили му операция от там простата и разни други работи. И излиза така от опойката и вика първата работа, докторе, ще мога ли да правя секс? Не ни отговаря. Докторе, сега ще мога ли да правя секс? Вика, ще можете, само че е анален. Така че винаги всеки участва в някой... В тая връзка. Да. Влиза един пациент в кабинета на доктора, ридаещ. И вика, докторе, не мога повече, не издържам. Той казва, какво става, господин? Не, просто не мога вече. Ама трепери. И той се представя, доктора, кажете, какъв е проблем? Докторе, жените не ми дават. И доктора, абсолютно потресен, се обръща към сестрата и вика, сестра, дайте му една чаша вода, вика на човека да се успокои. Тя го поглежда, пациента и вика, няма да му дам. В тая поредица с стихи, но вече има зрители с вицове. Да, моля, кажете. Ало? Здравейте, господин Гадачев. Здравейте. Може ли да ви кажа и аз един... Естествено, затова е днешното предаване. Кажете. Един работник искали да го уволнат от работа. Да. Отива при директора и казва, другар директор, аз спах с вашата съпруга. Да, кажете. По пъти го е питал директора и той казал, само веднъж, не се притеснявай, аз с твоята спах 10 пъти. Да. И го върнам на работа. И той вика, аз така ли иначе трябва да отида при партийния секретар. Без да чука, отваря вратата и вика, Хайл Хитлер. Да. А той в този момент пишел нещо, става и вика, дойдоха ли нашите? Да. Добре, благодаря. Между другото, това, редуваме малко и сериозни и несериозни неща. Аз като бях малък, не мога да си спомня, но спомням си някои работи, не сме израснали, родени сме през социализма.
Там пионерчета, чавдарчета промиваха ни мозъците, както и да е. Но не си спомням възрастните хора, четат вестници, това. Дойдоха ли нашите за англичани и американци, постоянно съд носеше този лав и наистина беше така. Възрастните хора, тогава бяха на 70-80 години, казваха кога ще дойдат нашите и аз не мога да вдена кои са тия нашите и какво такова. Да. Нали, чета били. Ако ги фанат на къс, пак ще кажат как, кой бе на нашите... Но това беше много разпространен лав. Да, моля. Здравейте. Здравейте. Искам да ви кажа и аз един вид. Кажете. Да разбива в казармата. Един войник от Родопите заболял го корема и отишъл при доктора и доктора взел да го натиска по корема и той е охкал. И съмнявал се за апандисит, за всичко и накрая го попитал: ти с нощи вечеря ли? Той казал да. Какво яди? Ами вика, десерта беше млеко с ориз. А доктора вика: охо, той знае, че горе от Родопите хората обичат много млеко с ориз и почнал да му прави масаж на корема. В това време влиза сестрата и му казва: докторе, търсят вън на телефона. И доктора казва на сестрата: тук леко корема приял млеко с ориз. И тя почва да му прави масаж. Обаче младия родопчанин, както му правили масаж, останало нещо. Тя го прекрачила и седнала. В това време тък му става, доктора влиза и вика: какво става? Ами вика: докторе, аз му извадих млекото, на теб става му риза. Благодаря ви. Благодаря и аз. Ти си, Жоро, че и аз то се усещам и аз такива работи. Пълен ден мисля, че в шоуто на Слави го чух, но понеже е много актуален, ще го повторя. Много точно злободневен е. В трамвая се возят двама и единия вика на другия: вчера в същия трамвай се возих, вика, и се почувствах като звезда от Гласът на България. И он вика: как бе, защо? Ми каза: пръднах и 4 души едновременно се обърнаха. Този не го бях чувал и е много... Това са, ето как актуална реалността дава. Хората реагират на секундата и го отразяват. Капака за трамвай са сетих други, че един пиян се качил в рейс ли трамвай. Нали? Той е много стар, повечето хора може би го знаете. Се натиска в някаква мадама, нали, тъпканица и тя: господине, вие сте пиян, идиот, простак, как не ви е срам? Той казал: па вие сте грозна. Аз утре ще изтрезне, па вие ще продължавате да сте си грозна. Да. И утре. Да, това между другото е един от Добър ден! Добър ден, да, той е стар. Кажете. Аз съм виц. Да. Значи в съда съдят един арменец, един евреин. Да. Чути. Ало? Да, чуваме, да, казвайте. Съдът евреин и арменец. Да. И значи каква е присъдата? Не. Присъдата е 3 години на прокурора. 3 години на прокурора. Да. Благодаря. И това той не го бях чувал. Щеше да казваш ти, че те почнаха да изникват. По традиция не мога да мина без този, понеже арменската тема е много важна в Пловдив. Пловдив е столицата на българските арменци, така да се каже. И на евреите, и на арменците, между другото, и на... На евреите е било по-скоро, защото тези, които са останали, са много малко. Не, около 2-3 хиляди души, но въпреки всичко, голямата част са в Пловдив. Мисля, че все пак. Да, кажи. Да. Един ден, хубав, такъв пролетен, на Ларгото, точно пред кино Балкан, бавно каца една златна летяща чиния, цялата златна. И
каца, отваря се една златна стълбичка, по нея слиза един висок, атлетичен мъж, златно трико, целият пръстени, гривни, ланци по него, всичко в злато. И както се вижда, понеже му е много опънато трикото и много надарен. И сяда да пие кафе, моментално първата кифла от съседната маса пикира. Извинете, свободно ли е при вас да седна? Той вика, да, заповядайте. Вие откъде сте? Той каза, аз съм от Сириус. Ау, от Сириус. Много хубаво. И вие там на Сириус, всичките ли сте такива високи? Той вика, да. И красиви. Вика, и красиви, да. И надарени, вика, и надарени. И толкова богати, не, само арменците. Това са, откриеме сезона на арменските вицове. Аз се сетих. Но то е по-хубаво да има повече вицове и по-кратки, но айде да чуем зрител. Да, моля. Да, моля. Добър ден, господин Гизач. Добър ден. И аз ще си позволя да кажа един много стар виц. Давайте. Значи, на един остров Господ гледа отгоре и хората прегрешили и той мислимо си е казал, пускаме ви наводнение и ще ги накажа сега, та да им дойде акъла, където прегрешават така и злорадстват срещу мен. И наблюдава отгоре и гледа вече хората почнали така да превършват. Обаче гледат, че и животните почнали да стават. И той казал, ама те животните не са ми виновни. И ги качил на Саул и да ги прикарва на друг остров, ама на много далечен остров. И по време на пътуването животните се размножавали, те си животинки и са принасявали Саулите. И той съдил какво направи, да не потънат, да се отдавят. И решил, режал членовете на мъжките и им давал квитанция. Като отидете вика на острова, си получават квитанцията. И маймуната, като видяла, че на мъжка е бастър, почнава да го подиграва. Да те вира сега, маймун, ти преди къде ма хванеш? На палма, под палма, за палма, все ма оправкаш. Да те вира сега. Маймуна търпява 1, 2, 3, една седмица, накрая казал, слушай, какво маймуна? Нали знае, че сме маймуни? Мислимо вика, като стигнем на брига. Какво от това? Откраднал съм квитанцията на магарито. Мислимо. Благодаря. Той не го бях чувал, но пък веднага се сетих, който Жора ти ги разказваш по-хубаво тия вицове, дето он е бил командировка в Африка и как е секса в Африка. Да. Сещаш, дето с маймунката на рамото. Да, слеза от самолета българин работиш в Африка. Който бил на Горбет сумати време в Централна Африка. Посрещат го приятелите, на рамото му една маймунка, мъничка така, много симпатична. И вече, какво става, 5 години минаха, толкова се радваме, че си тук, разправяй сега, разправяй. Той казва, какво ви кажа? Много хубаво, вика, много е горещо, иначе вика хубава храна. Плодове, изобилие, всякакви, вика, береш и направо от дърветата. Малко опасно иначе, нали, диви животни и така. Кажи, вика, един се обажда от приятелите, най-големия мераклия, вика, кажи за секса. Той вика, чай сега, чай малко. И да ви разправям, значи тия такова, там змии, лъвове, вика, зебри. Не бе, кажи за секса. И маймунчето от рамото вика, тате, кажи за секса. Такива работи, между другото. Да, моля. Ало? Да, кажете. Извинявам се, обаждам за втори път, но се сетих един виц. Казвайте, това. Съвременен. Нали в момента Щатите и Северна Корея си оправят отношенията и северно-корейска делегация пристига в Щатите и американците казали на официално да сте крайни, но разходете се малко да ви се отвори апетит. Тръгват корейците, а вие знаете, те ядат кучета. Да. И напълно официално. И гледат на една табелка хот-дог. Топло куче, прекрасно. И шефа на делегацията, дай на всичките по едно топло куче. Раздава им там продавачката, както се е кремерчето вътре в кифличката. Гледат го, вика, хубаво, ма може ли, вика,
Този сандвич да е с някоя друга част от... Да, благодаря. Аз веднага се сетих на този вид, аз го знам. Нали, то в България всеки ги знае по друга. Знам го с един македонец, отишъл в Нью-Йорк, иммигрант преди време, от социалистическо време, кога ние не можехме да ходим. И точно това. Има $2, $5, нищо. Гладен отваря речника, гледа хот-дог, куче, хот топло, чуди се какво. И казал, нали, поръчал си, вика, ще ям куче, какво да правя. Отворил това, гледа сам. То не е кренвиш, то е сосиджи, се казва, нали. Да, и вика, от цялото куче баш, члена ли се падна на мене и така нататък. Да, моля. Само секунда. Здравейте. Здравейте, кажете. Ще си позволя да ви кажа два вица. Добре. Първият, знаем, че след като почине човек, отива на небето. И там в края на пътя, на бариерата, стои Свети Петър с тефтера. И питам на удошлия, ти какво беше на земята, бе? Абе, века, бех пълен неудачник, беден, гол бос винаги. Айде тук в ляво за рая. Ти какъв беше, бе? Ами вика, бех щастлив, банкер, пари много, жени много, равиши, ядах и тих, вика, идам да си почина. Тук в дясно запъкала, в котела. Така, той е тук, он е там. И накрая, ти какво беше, вика, долу на земята? Абе, Свети Петре, аз бех катаджия, дай ми тефтера, остави ме на бариерата, а ти иди да си починиш. Да, добре. Това е един вид. А втория вид се отнася за времето преди 60 няколко години. След втората половина на 1960 година, 60-те години, когато Хрущов развенча култа към личността на Сталин, имаше и се коментираха вече масовите репресии през втората половина на 30-те години в Съветския съюз, в които пострадаха и много български политици, мигранти, чисти комунисти, това, които намериха за втора родина Съветския съюз. В един от блоковете, така наречените комуналки, всички вечерта са сили и чакат да ги постигне поредното посещение на агентите, които посещават и отвличат хората от квартирите им за разпит и по-нататък. Всички очакват, че са сили. Всичко е тихо вънка и никой не смее да погледне през прозорците. Дядо, баба, баща, майка, зет, дъщеря, внуци и така нататък. И по едно време се чуват долу, спират коли и тропани по стълбите, викани и така нататък. Всички са силат и очакват всеки момент да ги се потропи на тяхната врата. И някой споглежда се, че ще се иди, ще бъде взет. Наистина се тропа на вратата, всички се споглеждат и най-старият член от семейството, дядото, се престрашава да стане жертва, евентуално да го вземат него, отива и отваря вратата. Две приказки само, затваря вратата, трешва и се връща обратно ухилен. И те помислили, че той за момента е изпекал от ужас или от какво. И той се засмял, каза, не се безпокойте, не е това, което всичко очакваме. Няма ни щастие в семейството. А какво има? Ами вика, долните етажи горят и дошла пожарната команда, вика да спасява сградата. Да, добре, благодаря. Давай, ти си звездата, ти трябва да казваш вицовете от хората сега постоянно. Звезда, просто да, озаряваш ми как сега. Аз се сещам 10 вица, но ти трябва да разказваш вица. Прекрасен виц съвсем скоро излезе. Ценоразпис на хотел някъде в Родопската яка. Нощувка с любим човек 50 лева. Любим човек 200 лева. Между другото, то го има и в интернет. Нали, как, нали, води се, че от секса се ослабвало. Да. Нали, че много калории са гори. Това не е верно, между другото. Наистина, така ли? Ти опровергаваш световните... 4 калории на минута, мисля, че беше. Не световни, не така. 4 калории да, нищо не е. Да, нищо не е, да.
гледна точка на отслабване, просто но пак не така залагайте. в един диетичен режим, нали, пише целувка, нали, 1 калория. Ако не дава, 100 калории. Сваляне на сутиен, 2 калории. Ако не дава, 50 калории. Тоест, как се променят нещата в свалянето. Значи, от гледна точка на диетологията, само ако не дава, има значение. Не, същото беше, примерно, за да... Между другото, ето пак хрумват такива. Едната от основните, от повече от 50 години не диети, ами начин на живот е да минаваш 10 000 крачки на ден. Това е японското дълголетие, така се смята, че така. И българите веднага измислиха или 10 000 крачки напред, или 100 крачки назад и на пръст. Нали, ако си свидетел на... Знаете ли, че ако всеки ден минавате по 1000 крачки, по 10 000 крачки, след 6 дена ще сте на 60 км. Между другото, аз се сещам и все такива реални и нереални, защото хубаво е да го вържим и с предаването. Аз много чета статистики и така нататък. Между другото, наистина официална статистика има за измерването на мъжките полови органи. Имам виц за Точно тогава. Сега само казвам, че... Добре, кажи го и аз ще кажа. Предполагате ли има карта? Това са на медицински изследвания официални. Мога да ви обясня и кога и как се правят. Те се правят с измерване наистина на органа и така нататък. И къде е България на европейската карта? Айде на световната, не на европейската. Село Табадътково. Това село не го знам. Провели и в Мадабътково също, двете села Табадътково и Мадабътково, провели съответно анкета за дължината на мъжките полови органи. И средната дължина в Табадътково се оказала 25 см, а в Мабадътково 15. Откъде такава разлика? В рамките на едни 6 км разстояние, нали? Са запитали веднага специалистите ми. Оказало се, че в Табадътково провели запитване, а в Мабадътково измерване. Да. Пак и 10 вица са сетих, но между другото средната големина, дължина е 13,1 в България. Така ли? Да. Най-много са в Унгария. 13,4. Значи различни статистики сме чели. 13,4. Ама не, все пак това е средно, да. Това е средно, между другото. Между другото, нямате си представа, че между другото колко процента, мисля, че около 10-12% от населението има между 2 и 4 см. Тоест, разберете за какво става въпрос. Съвсем скоро чух научен термин от моя колежка, филоложка в Българска академия на науките. Да. Преподава старогръцки и така нататък в университета в София. И много се смях, защото това е, нали, най-древният мъжки спорт, мерене на пишки. Да. То живота е това нещо. Научното му название е компаративна фалометрия. За всичко е, между другото, има. Това са наистина научни факти и това се измерват и се доказва. Между другото, целият живот на мъжа минава в меренето на тестостерона, кой ще има по-голяма кола, апартамент, бизнес, така, което е фактически продължението на това нещо. И поради тая причина, пак казвам го набързо, за да ти дам щафетата на тебе, че в съвременния свят, пък и не само в съвременния, и в животинския свят са важни вторичните мъжки полови белези. Това е дебелината на портфейла. И колкото и да е чудно, съвсем официално в света вече се говори за финансова красота. Финансова красота, да. Сериозно? Да, така ли го кръстиха вече? Не, то съществува от както съществува финансите, от както съществуват. Тая красота. При маймуните, при човекоподобните маймуни, точно тези, които при маймуните има и подкопи. Има ли? Да. Значи
маймуната, яката маймуна, всички женски отидат при нея, защото първо ги опложда, второ ги пази. Но при много човекоподобни маймуни набира плодове и маймуните сами идват при него, женските. Да. И той им дава. Значи не най-яката, най-хитрата. Може би някоя еврейка или арменска трябва да е била, защото някаква много хитра. Не, това много от човешките неща са заложени и в живота. Сексуален подкуп съществува при пингвините също. Също, да. Мисля, че с камъчета. Да. При много животни. Примерно, аз чета такива научни, това само научни неща, не се занимавам с разни измишлетини, като алкохолизма при животите е също много разпространен. Алкохолизма. Ферментирали плодове, да. Значи, африканските слонове минават, бутат плодовете, стъпват ги и минават след 2-3 дена да ги ядат. Не ги ядат сега. Чакат ги да ферментират и тогава. После е купон. Но как, дай да минем на вицовите. Дай да чуем зрител. Да, моля. Да, моля. Чувате ме, изключвам говора. Сега искам да кажа и аз един вид. Естествено, заповядайте. Сега, чорбаджията казал на Иванчо, как се бе Иванчо, той казал, екстерве чорбаджио, това по-добре здраве му кажи. Той казал, вот е толкова добре бе. Какво бе чорбаджи, вика? Аз работя при теб, ти ми плащаш. Моята жена работи при теб и на нея плащаш. Ти чукаш твоята жена, моята жена пак я плащаш. Аз пък чукам чорбаджийката, тя ми плаща на мене. Вика, от това по-добре, вика, здраве му кажи. Това е мечтата на българин винаги във всички. Между другото, на сериозни теми, това е, между другото, много сериозна тема в съвременния свят, както преди беше мъжкото насилие върху жената, експлоатация сексуална и това, в момента и в България, снощи съм си говорил и това, има женска експлоатация, която и си плаща на мъже, и ги тормози, и ги бие, и ги насилва, защото просто финансово по-силната страна. Разберете, че има в момента професии. Аз познавам жени, дето взимат по 3, по 5, по 10, по 30 хиляди лева месечна заплата. И аз познавам такива. И си помислете, как такава жена просто каза, ела ти бе, ония, дет си мислиш с 1000 лева. Ела тук и прави 1, 2, 3, иначе чупката. Така, още един зрител, но измисли ли виц или... Да, моля. Ало. Да, кажете. Днеска ми е тръгнало да говоря само истински случаи. Да. И в отговор на вашия другия зрител ще разкажа за секретара на Сталин, който с Пумо беше и едно сложно име и се е правил на много по-важен, отколкото длъжността му. Да. В същото време Сталин заповядал на Жуков да обиколи Западния фронт за един ден да вземе от всички щабове някакво мнение и да се върне. Он е се отрепал цял ден да лети с уния там двуплощниците, само 30 пъти излитал кацал, накрая се върнал уморен, обаче по Пишкин ли нещо такова беше. Му казал, я чакай тук на входа и го оставил така половин час и после важно влезнал при Сталин да му каже, че еди кой си го чака. И двамата се говорили, излиза навънка след това Жуков и казва една дума така с усами. Полов орган с усами, който значи с мустаци. И си тръгва. Пороспишкин чак толкова се шашнал, че влезнал и при Сталин и му вика, то така и така каза. И Сталин, я го извикайте обратно там, защото там няколко обръча го пазят и те го спрели на изхода и го връщат. Той се връща и влизат двамата при Сталин и почва да обясняват. Ти каза ли, какво си? Да, казах. Какво имаше предвид? Ми вика, имах предвид Хитлер. Той нали е така. И тогава Сталин се обръща към секретаря си и вика, ти какво имаше предвид? Това е. Да, добре, благодаря. Веднага в тази връзка руски опозиционен виц, подчертавам, интервюират президента Путин и го питат, Владимир Владимирович, вие за или против Сталин сте? И той каза ми, вместо.
Между другото, ето ти ще казваш Вицо и хората ще казват Вицо, аз ще говоря истински неща. Все повече излизат доказателства, че нали, това все още не е тотално доказано, че и Горки, и Ленин са хомосексуалисти и хомосексуализма по време на Великата октомврийска революция във висшите кадри на Комунистическата партия е бил много, много развит. Не само това, хората, които знаят, че от всичките ЦК, ЧК, там на КПСС, на Комунистическата партия, тогава не се казва така, са евреи, но и хомосексуализма е бил на много високо ниво. Всички знаят, че Ленин е умрял от сифилис, но затова... Защото не е имало спин. Да, защото така, но това е между другото вметка. Чета много интересни неща за развитието и мога в следващите предавания да обясня как освен с Октомврийската революция, прегърнали тотално идеите на Маркс и на Енгелс, нали, не само това нещо, Ленин нали ги доразвива и тогава жената трябва брака са против брака в Октомврийската революция и жената трябва да е обща собственост на всички. И развиват комуни, в които дават ти стая на всеки и има списък. Това вече е абсолютно истински доказано, защото руски автори издават списъците в създаването на комуни. Това е като кибуци има все още в Израел. Но тогава много добре хората са запознати, че с брака е буржуазна отживелица. Това го доказват много философи и казват не на брака. И има списъци в тези комуни. Дават ти безплатно квартира, всичко те гледа държавата. Анка с Пешо, това се редуват всеки със всеки в месеца и така. Това съм го виждал в интернет с списъците, има ги и то от руски автор. Разберете, не тук някой български или това си го измислял. И ако погледнете правилното, и това е продължило Сталин го е спрял, между другото. Сталин е направил убийствени неща. Това е най-големия сатрапин на 20 век. Да. Но, примерно, той е спрял това нещо. В тази връзка по-нататъчни предания ще разкажа абсолютно истински неща, защото ние за Великата октомврийска революция мислим, че е нещо велико, а то е било велико падък, като се избива една трета от населението. Ето един вид за Великата октомврийска революция. Аз много го обичам, всяка година на 7 ноември го пускам задължително в Фейсбук, като почет, нали, към датата. Значи, ноември 1917 година, Санкт-Петербург. Късна вечер, графиня Оболенска на 90 години седи в будуара на своя апартамент, пуши от едно дълго цигаре и реди пасианса. Отвънка се чуват гърмежи, крясъци, викове, взривове и тя вика гърничната, нали, тази прислужницата, вика: Наташа, кажете за Бога, какво става? И тя казва: революция, ваше благородие. И какво искат те? Ами, казват, те искат да няма богати. Графинята дръпва от цигарето така замислено и каза: много интересно, моят дядо Димитрий Павлович беше декабрист. Те искаха да няма бедни. Да, между другото, това е... Аз много мога да говоря по тия въпрос, но сега сещам истински случки, както това мисля, че друг път съм го казвал, че Чърчил прехвърляме от Русия в Англия. Това са крилати фрази, между другото. Това е истинска история. Там по това време, преди Втората световна война, Великобритания е най-голямата нация. Разбира, че чак 56-те години се разпада Британската империя. Тя от 56 държави. Може да си представите колко милиони квадратни километра. Да. И колко, значи 56 държави, Индия, Пакистан, Южноафриканска република. Няма да си представя най-богатите държави. И те са казвали империята, над която слънцето никога не залязва. Да. И най-богатата там, забравих им, графиня или баронеса или каква да не, най-богатата, те правят приеми. Така живее висшето общество.
И всички я слушат. Краля, кралицата, всички така. А Чърчил, между другото, ако гледате и документални филми, е бил, меко казано, простак. Значи, също ако знаете, живел... В смисъл на държание, иначе това е лорд по происход и изобщо... Точно така, лорд по происход, но по държание простак. Значи, ето пак казвам истината, че той се е събуждал с шери, с няколко бутилки шери и порто, пил е такива сладки питиета цял ден, когато е бил управлявал водата, и завършва с уиски. Значи той за него казва, че е велики алкохолик. Но т.е. той няма такова, в което да не пие. Така както да каже, какво казва, тая жена на поканена и той, защото е лорд, канцлер и така нататък. И тя го среща и му казва, ако вие ми бяхте мъж... Леди Астор. Така, да. Забравих. Така, ако вие ми бяхте мъж, аз щях да ви сложа отрова в кафето. И той я гледал и казал, ако вие ми бяхте жена, с радост щях да го изпия. Което е най-интелигентното, най-хубавото и най-хубавото нещо. Да. Ти си. Чакай да чуем. Да. Ало? Господин Глебачев. Да. Поздравявам, че покарахте този гост, обаче вие разказахте много интересно нещо за Русия. Да. И ако знаете къде има, по гласа познахте, че мъж се обажда. Да. И ако знаете някакво такова село в Русия, да ми кажете да се запиша и аз искам да стана селскостопански работник. Добре. Разбрахте ли смисъл? Да, разбрах смисъл. Благодаря ви. Да. Мога да ви говоря точно за това нещо, ако се разровите в интернет. Пак ви казвам, ние нямаме досък до руските архиви, ние нямаме до българските архиви, които са в Русия, но руснаците си правят тяхни анализи и си казват, заедно с Октомврийската революция са искали да правят, те са направили революции в мисленето на хората и сексуална революция. Сина на Сталин, прочетете за него, е участвал в такъв дом, където възпитатели и възпитателки на отбраното на висшата класа на номенклатурата на Комунистическата партия се обучава и където се обучават от млада възраст на сексуално образование и започват секс на 8, 9, 10 години. Това е секс на възпитаници с възпитатели. Това дето тук като го помислите, ви настръхва главата, но това сина на Сталин е живял в такава обстановка, където се смята как са Нали сега дълга тема, кога се оформя психическото сексуално развитие и гениталното сексуално развитие и така нататък, но те са правили такива, смятало се като експерименти. И сина му на Сталин е герой на Съветския съюз, 3 изтребителя е свалил, голям герой така, а е останал известен в руския фолклор и това като най-разюзданите сексуални купони, групов секс и така нататък. Говорим за 30-40 години. 30-40 години на миналия век, където тук още ние не сме стигнали до тези. Василий Сталин. Да, Василий. Да. Той, между другото, доколкото спомням за него, попада в плен немски, мисля, че за него ставаше въпрос, и те казват, искам и той е генерал срещу този, той казва, баща му, Сталин казва не може там, той е лейтенант или това, за генерал и остава и умира, мисля, че в Германия. Така. Както и да е, много сериозна стана темата. Много сериозна, да. Това Сталин, това, да. Но не е смисъл, че тук съм мисли, че... Тая връзка, да. Понеже и Зеления спомена един много сладък класически виц, класически политически виц от средата на 80-те. Мога да го датирам със сигурност. Правят окръжна художествена изложба в някакъв град и естествено, както е редно по времето на социализма, преди изложбата минава художествена комисия да одобри картините, стават или не стават изложба. И спират пред една картина, която на нея има една палатка нарисувана, вътре 2
мъжки крака, така, пети се виждат имаше отгоре такива, и да, женски женски отдолу. И картината се казва Ленин в Полша. И спира комисията и казва, сега какво е това нещо, другарю художник, тук където сте нарисували? Той каза, какво? Това казва са краката на Надежда Ивановна Крупская, жената на Ленин, и Феликс Едмундович Джержински, нали, шефа на ЧК. А Ленин е в Полша. Ленин е в Полша. Не? Много сериозни теми ми се завъртяха, но те не са сериозни, просто научно-популярни и опознавателни теми, но че всичкото това нещо, дето са ни промивали мозъци, така, изобщо не е така. Но за сметка на това остават хубавите вицове, хората отдавна са си заминали и така. Тая връзка... Да, точно, че вече остават съвсем малко време. Остатъчни такива асоциации, понеже за Чърчил спомена, неговото състояние здравословно, което абсолютно удивлява медицината, не може да го обясни, си има име и се нарича Чърчилов метаболизъм. Наистина е така. Да, абсолютно. Това ми го е казал мой много голям приятел, лекар. Чърчилов метаболизъм. Това за първ път го чувам, но знам, може би ти ще кажеш по-добре, затова ти дам топката на тебе, за Ози Осбърн, който при него е същото нещо. Който не го знаят, но той е един певец на Black Sabbath, на Black Sabbath и така нататък, където той казва, че самият той казва, че трябваше да е вече 1000 пъти мъртъв. Нещо повече, Зарко. Аз, когато му прочетох автобиографията, една седмица имах махмурлук след това. Само от прочитането. Не, то пиене, наркотици, заливане, ама то уливане. Не просто, аз също, това, пак сериозни теми, много съм се занимавал и продължавам да занимавам кой колко пие, нали, защото ние се правим на големи пиячи и това. Има класации, изобщо не сме. Отидете на морето, на Слънчев бряг и това ще видите англичани, скандинавци, как се отрязват, ма как не се отрязват. Значи, то майсторлъка не е да се отрежеш. Точно това. И тогава ще се издигнем в собствените си очи, защото това са едни точно англичани, скандинавци. Това са най-развитите страни в света, между другото скандинавските страни са най-развитите от всяко едно отношение. И се докарват до състояние, на дето маймуната ще се срамува от тях, но и то постоянно. За алкохол душа дават и колко пият. Между другото, България нито е на първи места по употреба на алкохол, нито Русия е на първи места по употреба на алкохол. В света на първите места винаги са сменени спрямо изследванията са Молдова, Чехия, Полша. Винаги са на първите места. Чехия? Да, Чехия. Те може би заради много бирата. Там се пие много бира. Тук пак казвам, че хората, които са ходили... В Полша е заради водката. Значи съвсем наскоро говорих с българин, който има хотел на морето и с полски групи работи и така нататък. И той казва, на плажа се отива с бутилка водка и 2-3 бутилки по 2-3 литра бира, връщат се на обяд, купуват си пак и пак отиват на плажа. 2 души, това са осматят. Това мъж и жена просто не е такова. Такива неща стават, а пък в Полша, пак да кажем, измисля един вид за край, че свършихме, но трябва да завършим. В Чехия има кръчми, то тук се опитаха също, където няма бирата, се налива с кранове, просто ти засичат водомера колко кубика си изпил и ти накрая ти правят сметката. И това не е една кръчма, това са много кръчми в Чехия и в Словакия. Та един кратък вид за окончаване. Какво е, питат Радио Ереван, какво е финансово-сексуална криза? И Радио Ереван казва? И Радио Ереван отговаря, отваряш си портфела и вътре Да. И затова ви казах, гледайте следващите предавания, за да разберете какво значи финансова красота и тя как променя света. Приятен ден и бъдете здрави и щастливи!